Russo-Bulgarian miscommunications. Привет, знаете где находится ботанический сад? Коя? Ботаническата градина? Да, ботанический сад. Да, значи продължавате направо и после завивате наляво и продължавате още малко направо. Направо, да, понятно, направо. Да, после продължавате малко по-напред, минавате покрай един магазин с булчински рокли. Какой магазин? За булчински рокли. Булки. Булка? Да, булка. После продължавате, има една банка. Вчера се опитах да хода с майка ми, ама не успях. Майка? Да, ма беше затворено и много ме хвана яд. Хватит яд? Да, то днеска, нали, е неделя, всичко е затворено. Неделя? Да, сейчас хорошая неделя, да. Кстати, вы можете мне порекомендовать хорошее место для прогулок за городом? За разходки? Да, значи има една горичка на около 30 минути път. Може да се разходите, след това има бар, може да седнете на стол, да пинете, ако сте жадни, да хапнете. Что? Мне надо идти в гору и сесть за стол, если я жадный, да? Да, точно така. Гледайте си кефа, живота е прекрасен. Живот прекрасный. Ами да, прекрасен е. Ну, да, спасибо за помощь. За нищо, до скоро. До скорого.